Добре дошъл, казваме на тракологът Валентин Деневски, с когото ще си говорим за Калояновият пръстен, за изображенията върху предмети, намерени на крепостта Царевец и за малко известни факти за хълма Царевец. Добре дошъл. Здравейте на вас и на вашите зрители. Благодаря за поканата. Не за първи път вие гостувате в нашето студио. Говорили сме доста за Траки, за Царевец, за всичко, но все пак има неща, които все още нашите зрители не са разбрали или не знаят. И за щастие археологията продължава приятно да ни изненадва. В случая доцент доктор Бони Петрунова, нашия разговор беше на 3 юни. Един-два месеца след това археологическото лято, което беше изключително богато тази година, за много неща все още хората не знаят, които са намерени, откри на обекта, който проучва, един средновековен пръстен печат, който е изключително интересен, а за нас, великотърновци, е още по-ценен, тъй като може да се докаже, че е правен в златарско ателие тук, на Царевец. Доста интересно, може да го покажем на нашите зрители. Безспорно, нови и нови факти ще излизат, нови и нови Ние ще го предмети. Видим и след малко съм го дал на колегата ви като изображение. Интересно е друго, че доцент доктор Бони Петрунова, аз първо дори помислих, че се пошегува, го обяви пред журналисти централното изображение като изображение на гълъб. Всъщност, това вижда се много ясно, когато увеличим изображението след малко. Отново еленче. Това е миналия път, което разглеждахме. Вижда се много ясно гълъбите как са изобразени, по какъв начин. Да обърнем внимание и на краката им, които са като абсолютно реалистично изобразяване на гълъб. И всички те са в една посока. Наляво, интересно. посока наляво. Обърнахме внимание и върху еленчето, което е уморено, както и върху устата на еленчето, което е като чашка на лале. По подобен начин по нашите земи още от бронзовата епоха, урната от Болярово, се изобразява едно митично същество. И ще видим по същия начин оформена уста след малко и на митичното същество от пръстена на Калоян. Доста интересно звучи, а тук също виждаме на това, което е открила професорката, също виждаме изображение на гълъб. Сега, според мен е гълъб, но отново е наобратно на часовниковата стрелка обърнато. Интересно е, че всички средновековни златни пръстени печати, за които имаме и превъзходно изследване на професор Константин Тотев, на което ще се спрем колегите в момента са поставили. Това птицата, която виждаме, всъщност е орел. Нека да обърнем внимание на краката и да ги сравним с крачката на гълъбите, които преди малко видяхме от средновековна паница, която е намерена на Царевец. Заедно с това, орелът като царски символ, този човек е наименован на Георги Палеолог, принадлежал е към аристократично коляно и съответно странното тук в случая е нещо друго, че орел е обърнат всъщност наляво. Обратно, часовниковата стрелка. Да. Което повечето... пък не е никак характерно за златните пръстени печати, защото орлите винаги са обърнати надясно. Интересно е дали е служил за запечатване на восък, тъй като повечето от тях са служили, но има ли релеф или то е значи, дори има случаи, когато на пръстените печати надписът е в негатив. И когато се отпечата върху червения восък, задължително, нали, все пак, тогава се получава правилния надпис. Но има и случаи, когато си е нормален надписа. Тук виждаме на този пръстен още не е почистен надписа. Аз дори не съм сигурен дали е на кирилица, предполагам което още по-сигурно пък ще потвърди тезата ми, защото такива пръстени не са правени навсякъде. Намирани са и на други места в България, но изключително общите им сходни черти, както и относително точната хронологизация, пък се оказва много важен довод за те нареченото цар Калояново погребение и специалистите доказват,
археолозите. За съжаление, историците считат археологията за помощна историческа дисциплина и за сега в България се приема за меродавно мнението на историците. Което пък е много интересно, тъй като професор Божидар Димитров, мога да го прости за съжаление, в един стар каталог, когато той беше вече директор на Националния исторически музей, пръстенът на Калоян се съхранява там, макар че на постоянен адрес Велико Търново. Тук идва за по няколко часа и се посещава музея от хиляди хора, когато е пръстена тук. Е посочил, предговора е от него, но автора, който е писал за пръстена на Калоян, е посочил 14 век, което е вярната дата. Докато същия професор Божидар Димитров в книгата си за Свети 40 мъченици, която в момента вече не може да се намери, тъй като не се продават неща в църквата, такива рекламни материали, книжки и т.н., посочва пръстена като притежание на цар Калоян. Пак казвам, той е историк. Докато всички уважаващи себе си археолози, какъвто е и професор Константин Тотев, доказват на базата на най-различни стилистични, хронологични обстоятелства, че пръстенът е на аристократ Калоян. Като най-богатата, най-аргументираната теза за сега е на Иван Сотиров, която е публикувана в един вече недостъпен сборник, годишник на Националния археологически музей, в която той лансира тезата, че този Калоян всъщност е севастократор Калоян, който пък ние познаваме от изображения върху Боянската църква, заедно с жена си Десислава. И професор Прашков на времето, един изключителен реставратор и изкуствовед, който има много добро изследване, между другото, за Хрелевата кула, на чието таван е изобразена София Премъдрост Божия. Да го свържем и с днескашния ден, голям християнски празник за всички християни. Му е обърнал внимание, като е реставрирал Боянската църква, че има малки кръстчета над севастократор Калоян и жена му. Всъщност, те, когато са рисувани като ктитори, са били покойници. Но техните гробове там не са намерени. И Иван Сотиров се спира много детайлно на тези обстоятелства и всъщност по това време, според него, севастократор е бил в Търново. Участвал в метеж по свалянето на един цар. Най-вероятно той за кратко е бил също цар, защото пък е погребан с червени. Императори и царе могат да носят бутуши и други царски инсигнии. Как те са се запазили толкова години, как се е установило, че те са точно червени? И любопитното е, че големият археолог Вълов Вълов, въпреки изключителния диктат, който му се налага, тогава влияние на много влиятелни наши иземляци, тук отваряме една скоба, този или следващия месец в Велико Търново ще се проведе една научна конференция, която визира две събития, едно от които е 100 годишнината от рождението на Пенчо Кобадински. Не случайно той и на парка Боруна има паметен знак. Направил е много за Велико Търново. Но тогава политиката и идеологията е била такава, че се налага мнението, идват и казват, това е цар Калоян. Вълов Вълов като почтен археолог отстоява позицията си, което е изключителен героизъм за времето си. След това, разбира се, той е преместен в Видин. Отразява му се доста зле цялата тая ситуация. И въпреки всичко, истината рано или късно излиза. Мен, като великотърновец, много ме дразниш. Това нещо, че видите ли, имаме един сигурен царски гроб и дай сега да го опровергаем и него. Но ние нямаме нужда от самофално биене в гърдите. Такава комплексарщина не ни подобава на нас като българи. Смеем се с братите македонци, а в определени моменти ние сме по-зле и от тях. Нали, чак до Адам не сме стигнали да изкараме, че е българин, но фактите малко по малко се доказват и е хубаво, когато гледаме толкова известни творби. Дали те са копия или оригинал, в случая с пръстените, това не е от значение, тъй като те са много точни копия едно на друго, да разбираме нещо повече за артефакта, който ни се поднася. За съжаление, колкото и абсурдно да е, въпреки изключително многото илюстрации на Калояновия пръстен, ние нямаме нито една абсолютно ясна снимка, в която да видим детайлите по това фантастично същество, които са много важни след малко.
както ще видим. А и според някои учени липсва и царска титла. Да, което е доказателство пък, че този човек не е бил владетел. Все пак Калоян е повече от 10 години цар. Той е убит 1207 година, между другото месец септември. Е загинал. Изобщо месец септември е изключително свързан с Велико Търново, както и предстоящия празник, обявяване на независимостта, също става през септември. На къщата с маймунката, за която също ще стане дума, тя е едно човече, реално, което е знак за другерия, но това се знае от малко специалисти. Подобно човече има в Севлиевския музей, но е малко по-дебело направено. Слага се на къща, която е като другериен магазин била. Продават се, нали, различни стоки. Но отдолу също месеца е септември. Според Йордан Вълчев, за който също ще стане дума и във връзка с Калояновия пръстен, доказва пък, че годината, когато е направена къщата от майстор Колюфичето, е по китайски и по прабългарския съответно календар, който китайците са взели от нас, месец, годината е маймуна. И много други съпоставки той открива върху чешми, където има петел, годината е петел. Говорейки за Колюфичето и за петела, ще вметна една друга много интересна аналогия относно културната история на птици върху пръстени от българските земи. Най-ранният пръстен с изображение на птица от нашите земи, разбира се, е от траките. Богдан Филов го намира и на този пръстен в Дувалийския некропол е изобразен петел. За петела, живот и здраве, някой друг път можем да поговорим по-детайлно. А последният велик пръстен, който може да бъде видян в нашия музей, на изключителния българин, който се слага може би в топ 3 на най-влиятелните велики българи на всички времена, е на Колюфичето. И на неговия пръстен също има изобразена птица. Това е свързано с прякора му, който после е станал и като фамилия, в птичето, и съответно това се предполагаше, но когато се разкриха костните му останки, които бяха почти изслели, се видя и пръстена му, който е с птица, наистина. Тази традиция е много стара, включително и великотърновци пък използват един от големите поети за фамилно име, взема наименованието на друга птица. Вече не като пръстен, ние реално нямаме май пръстен на Петко Славейко запазен, кой знае. Един ден може да се установи, че и върху неговия пръстен имаме Славейч. Не се знае птичето откъде ще изкочи, но на госпожа Петрунова находката е изключително ценна и когато се консултира с специалист орнитолог, може би нещата и ще се всъщност надписа какво гласи ли той всъщност още не е разчистен, нека тя да си поеме ангажимента, но връщайки се върху Калояновия пръстен, нека да го... Някои историци смятат, че на него трябва да има надпис цар Калояновия пръстен. Да, но такъв няма, след като, понеже той не е на цар Калоян. Той, бидейки и имайки време, със сигурност би се сложил името върху него. Ето тук всъщност какво пише? до известна степен. Тук е даден както си е снимане в оригинал пръстена, в негатив Калоянов пръстен, като позицията на животното е точно тази. В определени снимки можем да го видим като легнало животното, но кръвчето отгоре, ето вижда се, като се сложи на пръста, то е право. На двата си задни крака, от които се вижда само единия, предните са вдигнати, главата му е обърната назад. Тялото е изпъстрено с точици и затова някой счита, че е барс. И е много гъвкаво. Йордан Вълчев посочва думата писин, един друг пръстен, Витомировия пръстен, който е намерен в София, Света София. Църквата, ето пак става дума за... Но забележете, отново тук птицата е орел. Действително имаме върху някои по-бедни пръстени от други некрополи средновековни и изображения на водоплаващи птици и на гълъби, но те не са златни. И 2011 година един бижутер от Павликени направи реплика на този пръстен. Възможно ли и тогава да е можело да се правят подобни реплики и примерно да се намерят два еднакви пръстена? В средновековието не, но има с много сходни стилистични
и други особености. Примерно и по изписване на надписа имаме няколко пръстена, които съвпадат като епоха 14 век с доказаната, нали, хронологизация и на тъй наречения цар Калоянов пръстен, който не е на цар Калоян, с такова кръстче, което разделя две думи. После виждаме и същия вътрешен кръг с птица и външен с надпис, който е и от находката на доцент Петрунова, и от Витомировия пръстен, който е в София, намерен, както и на Калоян от Велико Търново. В Велико Търново има още няколко такива намерения. На Константин Тотев в книгата те са ясно показани. И продължавайки, нека пак да видим това е едно печатче, където виждаме аналогично митично същество, което е намерено в Великата Лавра, в Свети 40 мъченици, двора на църквата. Всъщност не се разбира така много добре какво точно е изобразено. Не, отново същество с дигнати два предни крака, опашката му се вижда назад и е обърнало главата си. Същото същество, каквото е върху пръстена на цар, на Калоян. Виждате колко е силна традицията и аз казвам постоянно цар. Но всички учебници все още е така обявено. Нещо повече в академичната история на България. Том 3, където е дадено Второ българско царство, има на една огромна страница, само снимам пръстена на Калоян, както на друга страница тъкани, златосърмена тъкан от същия гроб, който професор Ринкова възстановява. Тя е превъзходен реставратор, но също се съобразява с директивите на времето и го доказва като на цар Калоян, че е гроба. И там също се говори в академичната история на България, че това е гроб на цар Калоян. С една дума, ние не можем да преодолеем още тоталитарните времена, в които сме живели преди 10. И водещи наши учени, много е любопитен момента с професор Пламен Павлов, един изключителен медиевист, който твърди, че това е гроба на цар Калоян. Макар и доколкото долавям нюанси в твърдението му, не е съвсем сигурен. Докато Константин Тотев може да го докаже по такъв начин, че вече никой след него не може да твърди обратното. За съжаление, тези книги, които той прави, са адресирани към научната общност, у нас и в чужбина, тъй като тази книга е билингва, а до хората реално това не стига. Сега нека влезем в музея отново, да отворим прозореца към Великотърновския музей и да погледнем пръстена. Това отново е в Велико Търново, от една публикация на доктор Мирко Робов от църквата Свети Димитър, което пък е камък, 13-14 век, кълъп за отливане на пръстени. Виждаме птица върху този кълъп. С абсолютно идентична птица имаме пръстени от Велико Търново. Птицата е орел, доколкото виждаме и тя е обърната като че ли. Това е друг пръстен от книгата на професор Тотев съм ги взел, но от всички кълъпи до сега намерени, които са над 20 може би вече, аз ползвам публикации от преди доста години, на кълъпи за отливане на пръстени, виждаме, че в Велико Търново е имало такива възможности и златари. 10 кълъпа са от Велико Търново. Останалите 10 са от различни точки на страната. Тоест, концентрацията тук е била най-голяма. И което е най-интересно, сега ще стигнем и до керамиката и да го свържем с предния разговор. Оказва се, че идентично изобразяване на орли имаме и върху керамика, която е произведена отново в Търново. Царствения град Търнов. Когато разгледаме в детайли изобразяването, една чаша от Рогозенското съкровище, за която говорих, нали, че е като пясъчен часовник, ако се вгледаме в фантастичното същество, тялото му е разделено на две части, с позлатени линии по средата. Има и други особености, като задната част е с точки в горната част и тази закономерност на разделено тяло на животно на две, като по средата е с вертикални чертички, като често е запълнено тялото по различен начин, се среща за първи път в тракийското изкуство. След това виждаме я в котела от Гунденструп, Дания, който също е правен от тракийски майстори,
през средновековието се предава в византийското тъй наречено изкуство, което обаче до голяма степен е тракийско. И в един момент, по-късно, виждаме това нещо вече запазено като традиция и върху фантастичното същество, което според специалистите е леопардов лъв, така го наричат, от пръстена на Калоян. На болярина Калоян или на севастократор Калоян. Не е установено, но бил е влиятелен човек, най-малкото теглото на този пръстен, и това пък е доказателство за другите, които искат да докажат, че е на цар Калоян, е 61 грама, дори малко отгоре. Толкова тежък друг златен пръстен ние от средновековна България нямаме. Като има една алогичност при него, която пък е доказателство, че е правен тук в Търново, тъй като майстора не е бил чак толкова добър или го е направил нарочно, понеже отвора за пръста е по-малък. То това е защото той се е носил на кутрето, да може да се слагат печатите лесно. Някога това се е твърдяло, нали, като доказателство за изнежеността на аристокрацията. Били с тънки пръсти и така нататък. Но, когато се сложи пръстена, с този малък отвор се получава диаметъра на плочката отгоре много голяма. И за да се запълни пространството отстрани с злато, се надебелява златото и затова става толкова тежък пръстена. Иначе други пръстени имаме от рамките на 20 грама и по-малки, които са същите на вид. Много няма това удебеление отстрани, което за мен е търсено. Било е желание на аристократа по този начин да покаже превъзходството си. Ако няма титлата цар, той чрез теглото се доказва, че най-малкото става и той за цар. Което като менталитет е било доста търсено от севастократор Калоян. Доста интересно. Ако искате да продължим с... Да, ще продължим с изображенията. Да приключим това. Добре. И ще отворим другите теми, които също са изключително важни. И как се представя пръстена. Най-малкото като сувенири, като рекламни материали. Това отново от другата страна на чашата от Рогозенското съкровище. Виждаме в първото същество, което вече говорихме за него веднъж, че е с 8 крака, което може би е или шамански елен, или е две същества. Едното е отзад и се виждат краката му само. Тялото отново е разделено на предна част по един начин и на задна част по друг начин. Което сега ще погледнем пъница от средновековен Търнов, където орела е почти същия като от пръстена на доцент Петрунова, но само, че е обърнат в правилната посока. Това може би до някъде е мотива при нея да каже, че е на гълъб. Но тя ще си го обясни най-добре. Всъщност те имат сходство, но имат и разлики. От към опашката виждаме така доста голяма разлика. Така че едното би могло да бъде взето за гълъб, другото за... Но в същото време краката са също така удебелени и са дадени като на орел. Много прилича е на орела от американския герб. Той е с такива мощни крака. Това е, предполагам, намерено на царевец или... Отново детайли от средновековна керамика. Този фрагмент, графичната реконструкция, на който видяхме, тук също животното е разделено на две. Предна част по един начин, заштрихована, задна част по друг. Което видяхме 100% доказано за първи път, аз поне съм се занимавал с тези неща, откриваме изкуството на траките. А графичната реконструкция на следващото животно е много ценна, тъй като виждаме по средата и 3 линии, които са в вертикално положение. Нещо подобно се забелязва и на пръстена на Калоян. За съжаление, графична реконструкция на този пръстен аз не успях да открия. Никой до сега, въпреки стотиците публикации и ползване снимки от него, не се е постарал да направи. Щеше да бъде много ясно тогава. Отпред точките са по-добре заявени. Виждаме като кръгчета с точка допълнителна в тях. Това не случайно си е играл твореца, който го е правил. То е търсено. Тук има смисъл. И сега ще кажем си малко какъв е смисъл. Докато задните точки са запълнени
По-скоро приличащи на чертички. Да. От една страна идеята е да няма празно пространство. Архаичните изкуства и изобщо народният творец по-късно се стреми винаги творбата му да е запълнена. Празното място е мястото на дявола, както смятат през средновековието. Или мястото на нечистите сили, или други неща, каквито е имало и в античността. Професор, всъщност Йордан Вълчев, който няма нужда да е професор и той е с изключителни заслуги, обръща внимание върху думата писин, която е от чувашки произход, но може да се докаже, че е от български, но оттам ние наричаме котките обикновено писан, писанчо, или когато ги викаме писи, казваме, близко е и думата пес. Съответно, това е израз за гъвкавост на животното. Не, че е изписано. Макар, че народният творец също запълва криваци, нали, други неща дърворезбени с резки. Писани се казва, че са. Заедно с това имаме и думата писък, която с гъвкавостта на животното, която цели да защити притежателя си. Затова този лъв върху пръстена е така есовидно извит, за да предпазва стопанина си, този, който го носи, е и с отворена уста, която уста е абсолютно същата. Тук в обратната посока виждаме да лети орел. Когато разглеждахме паницата миналия път от средновековно Търново, за скалендарните цени, видяхме същата закономерност. От едната страна напред отива еленчето, което е уморено и беше лятното слънцестояние, а отдолу в обратната посока тича козлето, което пък е към зимното слънцестояние. Не казахме обаче за какво са тия линии по средата, какво изобразяват? Сега може поначало и без тези линии. Ето, върху този фрагмент от керамика такива линии няма. Има разделение, както би казал Бахтин, между телесна горница и телесна долница. Съответно, соларното кръгче, което е много ясно в горната част, това е горната част на деня. Това е положителното начало. Долната част, която е заштрихована по-небрежно, всъщност е това, което тъмната част на деня. Което побеждава, което се мъчи да победи светлината, но виждаме, че то винаги е отдолу, с което пък е вложено желанието винаги слънцето да бъде над тъмнината. Такъв един момент. Устата на лъва от калояновия пръстен е отворена и обикновено в керамиката слагат в устата на животното или някаква клонка, или езика му се вижда, зъбите или нещо друго, като някакъв предмет, а тук е празна, тъй като то всъщност това е знак, код за звук. То вика, издава някакъв звук, който също цели да предпази собственика си. Не случайно през турско време са наричали горе Царевец, най-високата част, където е било Възнесение Господне храма, се наричали Чантепе. Нали, те са запазили спомена си, че там е имало камбанария. Функцията на камбаната е същата като на това животно от пръстена да издава звук, с който да отблъсква злите сили. Сега, тъй като стана въпрос за Царевец, аз искам да прочета малко известни факти за Царевец и след това ще продължим ще бъде много интересно. Да, най-ранните следи от живот на Царевец датират от късния халколит, някъде около 4200 година преди Христа. По-късно хълмът бил дом на тракийски селища около 5 век. Там била построена ранно-византийска крепост. Предполага се, че някъде по това време на хълма се преместило част от населението на римския град Никополис ад Триструм, който по това време е бил в упадък. За този период се носят и легенди, че римляните пренесли богатствата на града в тунели под хълма, като до тях се е стигало само по сложни лабиринти и галерии. Когато се наложило да отстъпят, те направили смъртоносни механизми в галериите и ги намазали с отрова.
тази история или е съвсем вярна и съкровището се е самопогребало завинаги, или е абсолютна легенда. В подкрепа и на двете теории до днес митичните съкровища не са намерени. Според преданието, съкровищата били пазени в 3 галерии, а най-голямото от тях било в подземие под хълма Трапезица. Пътят към него минавал дори през малко подземно езеро. А за източването на водата също имало тайна, почти невъзможна за разрешаване. Входът към най-голямото имане бил местен кладенец. Друга от възможностите за влизане в подземията била от Царевец. Там тайната врата била в южната част, където се намира прочутата Балдуинова кула. Според историците обаче тунели няма. Има коридори към Янтра. Историческата гилдия е категорична, че до сега научни данни за наличието на подобни подземия, тунели и съкровища няма. Според историка Евгений Коев, легендата за тунела между трите крепости не датира нито от римско време, нито дори от средновековието, а от по-скорошни времена. Смята се, че преданието се е родило малко след освобождението от турско робство. Тогава местното население вече е било допуснато до останките от Царевец и Трапезец. Те там видели така наречените тайни входове, които отвеждали някъде към дълбините на Царевец. По същия начин бил открит така наречения длъбнат кладенец. Науката обяснява, че тунелите всъщност са преки пътища от вътрешността на крепостта, които минавали покрай стените и отвеждали до Янтра. Да се призная, аз се заслушах с интерес. Интересни... Такива иманярски предания и легенди, те си имат своето място, значение. Обикновено не трябва едно към едно да се възприема всичко, което е описано в тях. Иначе... Все пак, дали пък няма твърдеше да има се, че тази монетарница, която търсят, нали, била на Трапезица, има догаждания за някакви подземни пространства. Трапезица е проучена, нищо подобно не се разкри. От Царевец е имало действително тайни тунели, които извеждат на разстояние. Но забележете, че те не са ползвани по времето на падането на града, така че поставя проблематичност дали са съществували. Такива тунели са открити, проучени и някои продължават да се откриват и сега в Плиска, старата столица. Тогава кановете не са се чувствали толкова уютно в дворците си, тъй като винаги може съседния род да предяви претенции за трона му. На Царевец са разкрити в крепостните стени, това е доказано, няколко фиктивни стени. Отвън гледаме, че има камъни, но то е само един ред. Ако го бутнем, можем да си отворим изход и да излезем. Любопитно е друго. При наличието на съвременна техника за установяване на кухини и празнини под даден хълм, защо не е използвана такава, или ако е използвана, защо се пази в тайна? Аз лично не знам да има резултати от подобно проучване за хълма Царевец. Тъй като аз съм убеден, че съществуват кухини от долу, както съседния хълм под село Арбанаси, примерно е изпълнено с кухини и празни пространства. Лично аз съм виждал случая, когато човек копае за съответна цел под къщата си, като канализация или нещо друго, и стига до огромна пещера. То е като швейцарско сирене. Дори има легенди, зая, който влиза от едната страна на хълма и излиза от другата страна към Горна Оряховица. Такива неща са възможни. Но от същата порода камък, нали, материал е и хълма Царевец. И за мен е необходимо да бъде проучен изцяло този хълм, най-малкото да се сложи веднъж за винаги край, или пък да се потвърдят някои тези. И догадки. Добре, нека да се върнем в такъв случай към предмети, които са намерени на Царевец и изложени ли са, има ли за тях сувенири? Заедно с това да бъдат обяснявани. Добре. Един от начините за обяснение е, който се интересува за Калояновия пръстен и за други неща, които няма как да научи в рамките на няколко минути, отваря прозорец към деня, вижда разговора за Калояновия пръстен, отива и го гледа вече по друг начин. Както благодарение на книгата на Константин Тотев е описан един друг златен пръстен на грък, който е погребан на Царевец и за който грък пък Иван Сотиров счита, че най-вероятно е майстор от Кипър, който идва тук и е правил тези пръстени, с което си обясняваме и някои небрежностни
и неясноти около буквите на надписите, като че ли са писани от не съвсем грамотен човек относно кирилицата. Но той майстор... Когато не е задължително да бъде грамотен. Стана дума за септември и мястото на септември в Велико Търново, търновската култура, не случайно на 14 септември 2006 година, аз да прочета едно изречение от книгата на професор Димитров, в присъствието на българския министър-председател Сергей Станишев, министъра на културата Стефан Данилов и хиляди гости, търновският митрополит Григорий освети обновения древен храм. 14 септември 2006 година църквата Свети 40 мъченици заживя своя нов живот, която беше потънала в забвение преди това десетилетия. За съжаление, сегашното състояние на църквата има много неща, които могат да се желаят, да се постигнат. И въпреки всичко, тя е едно емблематично място. Аз дори на времето предлагах на инженер Даниел Панов и той направи запитване, защо не да се охранява от гвардейци. Гвардейци така или иначе дойдоха, когато се препогребваха костите на тъй наречения цар Калоян, което беше отново един политически момент. Лично идва президента Първанов, тогава кмета Румен Рашев, официални гости и трябва да се признае, беше много силен момент, когато върху уръдия, върху Лафайет, както се погребат държавни глави, беше сложен ковчега на цар Калоян. И ние наистина, българите, имаме липса от такива моменти, защото нашата история няма щастливата съдба на една Франция, една Англия с запазени средновековни катедрали, мощи и какво ли не. Тук всичко е разграбено, но въпреки всичко е запазено толкова много и когато вникнем в нещата, които са ни останали, ние добиваме изключителна информация. И връщайки се пак на пръстена на Калоян, за щастие сега вече в магазинчетата около Царевец могат да се намерят сувенири. Върху това, което виждат нашите зрители в момента, имаме надпис Калоянов пръстен с кръвчето по средата между, както е на самия пръстен, но това е любопитно, че всъщност е все едно отпечатъка, понеже надписа е правилен, не е в негатив, не е като на оригиналния пръстен. А това всъщност е магнитче, което могат да си намерят доста добре, туристите. Не съм се интересувал кой е художника, който го е правил, доста добре се е постарал да пресъздаде и украсата върху барса или леопардовия лъв. Това е неустановено, митично съществува в всеки случай, но интересно е, че никой до сега не се е опитал да обясни тази украса, което ние се опитахме да направим. И пак казвам, тук няма елемент на сигурност. Но факта, че ни кара да се замислим, то най-лесно беше за човека, който го е правил, да го оставя празен. Но Твореца влага винаги в творбата си нещо повече. Едно съдържание, което е продиктувано от традицията на хилядолетията. Това не са празни неща, не е съвременно изкуство, където каквото искаш можеш да правиш. Тук всичко е до иконографски щампи, до ментални зададености и Твореца бяга в една писта, която няма право да крива в страни. Тук е момента да направим една съпоставка между изображенията от злато и от глина. Именно. Ние видяхме няколко изображения на паници от средновековно Търново и изображения от върху благороден метал. Пълна идентичност. Такава близост може да се получи само ако са правени на едно място или са от школа, която поддържа контакти помежду си. Така, например, Боянската църква е рисувана от майстор, който идва от Търново. И съответно тя носи черти на Търновската художествена живописна школа, което някои, дори и наши учени, за съжаление, отричат, че е имало такава, но един детайлен анализ доказва, че такава е съществувала и тя щеше да добие едни небивали висоти, ако беше имала възможност да се доразвие, но и това, което е останало, включително и от Хрелевата кула, изображението на
София Премъдрост Божия. Заедно с нея отстрани имаме пък изобразени народни музиканти и хоро. Една сцена от средновековния бит на българина, за което говорихме колко пъстър, колко шарен, жив е бил този живот. Това не е да ходиш с носия, както сега, за няколко дена на определено място и да си платиш за това, което аз лично не го разбирам. Но в крайна сметка нещата са свързани и с средства, но има един друг начин за безплатно запознаване с известни артефакти, преди да ги видим в музея. И тъкмо този начин аз се опитвам да лансирам сега. Като, за съжаление, музейните специалисти имат известен уплах и страх. Какъв е той точно? Да го формулираме по някакъв начин. Сега аз се занимавам с тракийско изкуство. Тази година, за първи път от времето на намирането му преди 70 години, месец декември, Панагюрското съкровище ще бъде в родния си град, Панагюрище. Тъй като има обещание от Националния исторически музей да им го дава 2 месеца всяка година. Тъй като тази година Пловдив е столица на културата, ще дойде при тях малко по-късно. То е намерено на 8 декември, 1949 година. Тази година на 8 декември, вече съответно 70 години по-късно, ще бъде в Панагюрище. Обаждам се на доцент Атанас Шопов, когато познавам, все пак е завършил нашия университет, и му предлагам да направим една беседа или да предизвикам неговите специалисти относно Панагюрското съкровище. Какво виждаме, какво е изобразено. И той троснато ми казва: как го виждаш ти да се дигнеш от Велико Търново, да идваш тук и да ми обясняваш нещата? Аз имам специалисти. Ами още по-добре. Ще се получи диалогичност. Дори аз умишлено не искам да се кича с титли, защото то сега и всеки може да стане доктор. Един не специалист срещу специалистите. Тогава става интересно. Трябва посетителите да проумеят, че това, което виждат, то не е на някои хора, които се кичат с титли, то е на всеки един, който се умее да го разбере на базата на културата и знанието си. И да запознае другите хора с него. Съответно, нашите учени не са достигнали този етап. Те живеят в едни тесни академични кръгове, познават се един други и всичко се свежда до там. Тоест, нека да обобщим, вие имате така идеята да, примерно, когато пристигне съкровището тук, вие, примерно, да обсъждате и да... Ние имаме и сега съкровища в нашия музей. Съответно, дори преди да са показани, защото все пак аз, колкото и да ви е странно и вие се очудвате за какъв ми е интереса, примерно Капиновското съкровище да бъде експонирано постоянно. Така в един трезор, вие да коментирате Капиновското съкровище. Да бъдат видими нещата. Имаме възможност за трезор. Кръста, който професор Константин Тотев, Златния кръст, Енколпион, намери миналата година на трапезица, хората още са нямали възможност да се запознаят с него. Видяхте го вие, журналистите, има го на снимки, но е друго да се погледне. В същото време на трапезица има оригинални неща в музейчето, посетителския център, които са там. Но виждаме едно стъклено кандило и ако съм един човек, който не знае нищо, няма да знае, че това кандило е било зазидано в основите на една от църквите, че той е от Божи гроб. Всъщност трябва малко повече информация да се дава на туристите и на хората. Информация как да стигне най-бързо до хората. Книги вече почти не се четат. Сега и младите, и вече се ориентират и по-хора, които са на години, работят с интернет. И едно търсене в интернет би им дало информация. Но за съжаление там има всевъзможна информация, като повечето неща са несериозни. Стигаме до авторитета. Критерия какъв е за това, което чуваме и виждаме. Дали е правдивост, дали е автентичност или не. И затова за мен е важно, в случая както с Калояновия гроб, се събира професор Пламен Павлов, професор Константин Тотев, и двамата живеят в Велико Търново, наложени специалисти и доказват. Вече веднъж за винаги, това е един страхотен шамар върху българската медиевистика. Имаме факти, имаме абсолютно сигурни неща и продължаваме да твърдим неверни неща. Защо го правим? Или живеем още във времената на Пенчо Кобадински?
Добре, разбрах. Тоест, вие искате да има постоянна информация за това, което е изложено в музея, което се излага и което туристите и хората могат да видят. В момента такава липсва. Да, и да е подкрепена от авторитета. Да. Валентин Деневски едно какво ще каже, съвсем друго е какво ще каже Пламен Павлов. Разбрах ви. Нека с това да приключи нашия разговор, тъй като времето ни напредна. Безспорно не можахме да засегнем всичко, което имахме предвид, но въпреки това направихме така един кратък... Само приключвайки да покажем една книга, добре, която има вече във всички библиотеки и е достъпна. Ново издание календар, на казва, един от изключително самобитните български умове. Според Йордан Вълчев, изобразеното животно върху пръстена е змей и отговаря на година змей, когато се е възкачил на трона цар Калоян. Ето една друга гледна точка към пръстена и съответно към българския календар. Добре. Аз ви благодаря за това участие и безспорно то няма да е последното. Уважаеми зрители, представих ви Валентин Деневски, траколог, с когото си говорихме за Калояновият пръстен и за малко известни факти относно Царевец и всички находки намерени около Царевец, църквата, свети 40 мъченици. Останете с нас и новините. Хубаво, че вкара